Това са всичките ми скинове. Да, знам, че са малко кирките. Сега ще видим раниците. Ето ги раниците. Те са около 55. Да, много. Разбирам, че са много. Кирките са 41. Смисъл, аз съм много кирки, ама обаче имам моя любима, който е тази. Ето този меш ми е най-любим и ето тази също, и ето тази. Ето тези кирки са ми най-любимите. Тази и тази. Дори и тази ми е най-любимата, защото постоянно игра с нея. Ако знаете, що кажа, аз просто съм болен, затова записвам видео. Дали имам кирката на Juice WRLD и може да видите, че имам скина също на Juice WRLD, имам на Snoop Dogg, който е също безплатен на Коледен Snoop Dogg. И нека да отидем към глайдерите. Моите глайдери са около 30 глайдери, може да видите. Ето това най-много ме кефи. И също ето тези червени много ме кефат. Ето тези червените и ето това. Ако нямате, може да отидете в Battle Pass и да го видите. Ще да ви кажа. Смисъл, ето точно тук. Влизате, ето тук и също търсите един пич, който е на като Mortal Kombat, някакъв човек Mortal Kombat, ето го, ето така и виждате ето това и си го купувате безплатно. Ето вижте колко е яко, аз го имам, да, знам, че е яко. И като ви обещах, ще игра Battle Royale, но обаче няма къде да се слон телефон, защото аз не записвам на камера, а записвам на телефон. Хора, реших къде да го сложа, но обаче ще бъде малко далече. Смисъл, да видим. И ще ви доближа ето така. Ще ви доближа ето така, защото да ви е удобно да видите как игра. Надявам се вие да виждате как игра, защото смисъл. Ето, аз съм тук и няма да пречим, само ето тук ще бъда и да бъда от тук. Ще бъда или аз измислих, не от там, чайте, не от там. Ще бъдем ето от тук. На PlayStation 5. Ето така. Надявам се да записвам. Ще ми трябва нещо друго. Окей. Тук ще оставим и... Окей, става вече перфектно. Надявам се да виждам всичко. И е паднал телефона, защото съм махнал по-гласа. И ще направим тук така. Надявам се да виждате. Да. Я да видим дали ще се вижда. Моля, това почти не се вижда. Ето сега ще се вижда. Ще направим малко нагоре. Добре, нямам решение къде да го оставя, така че реших ето и не може да се каже, че няма да игра Battle Royale, ще игра нещо друго. Вие ще следите за моя кръв. Окей. Тук са има много играчи. Като може да не виждате, но има много играчи. Тук буквално има 1 милиард. Иначе буквално има 1 милиард играчи просто. Окей. Така. О, или няма да игра това, ще се махна, защото смисъл... Дори не се сещам къде да оставя телефона, все пак ще бъде... Няма да я, просто ще го оставя така. Чете, че ми звъни моята приятелка.